традиция? Ми да. Не личи ли вече? Какво е настроението в финала? Това? Супер е, идеално. Няма проблеми с заплата, всичко платено. Питайте ги те, що ме питате мене. Аз не знам дали плащат заплата или не плащат заплата, мен това не ме интересува. Какви бяха преимуществата на Локомотив? Сега ще отида да чертава пе. Тази вечер съм за петна спетка, защото ми стормозих.